Bye-bye, Vice и Век. Bye-bye, Век. Bye-bye, bye-bye, goodbye. С Богом, Век. С Богом, Vice и Век. С Богом, Век. Толкова век краток. 100 годин и вече са назад. Бог да бъде с нас от утре нататък, ще живеем по различен свят. С Богом век, с Богом Vice и Век, с Богом век, толкова век кратък. 100 години вече са назад. Бог да бъде с нас от утре нататък, ще живеем по различен свят. Деде, направо ми се къса сърцето. Като си помисля, ужас. Джентълмени, бях поканен на коктейл в двореца на крал Ричард III. Гледам, Ричард III там, Ричард IV, Ричард V, Ричард VI и Ричард IX. 7 и 8 ги няма. Пак броя, пак гледам. 3, 4, 5, 6, 9 там. 7 и 8 ги няма. Не, направо като се сетя, ми се къса сърцето. Сърове, тази година Кембридж загуби водната регата по Темза от Оксфорд. Недоумявам как е възможно Оксфорд да спечели, след като аз съм родом от Кембридж. Так му се бях легнал на диванчето в моя замък в Шотландия. И телефона ми звъни, ама някак си така, международно ми звъни. Вдигам Бети. Нейно величество кралицата Елизабет II. Моли ме да стана приятел на мъжа й, на Филип, Шлезвиг-Холщайн, Единбургския херцог. И да ходя с него на лов за пъдъци. Не викам, Бети, не мога, защото аз сутрин и вечер си претакам уискито. Но така от уважение изпях. Боже, кралицата пази, Боже, Боже, кралицата пази. Да. Значи вървя си аз по Трафалгард Скуър и гледам на земята две топки за голф. Викам си, на кого ли са тия топки? Кой ли си изгубил топките? Дали не е дука на Кент или някой колежанин от Итън или пък на посланника на Того или на Нова Зеландия? Не, къса ми се сърцето. И заради това пуснах обява в Таймс,
който си изгубил топките, да ми се обади. Така, сега чакам. Поканиха ме в Covent Garden да пея в отел. Трябва да душа Дездемона. И аз така ги предупредих, че аз като душа, душа. Съгласиха се, подписах контракт за 20 спектакъла. Так му се бях легнал на диванчето в моя замък, в северо-западен Уелс. И влиза моят економ. И така ме гледа, обаче някак си палаво ме гледа. Сър казва, дошъл съм да искам ръката ви. Викам, ти що говориш глупости, нали? Знаеш, че съм женен. Той вика, помислете, защото ако не се съгласите, аз напускам. Знаете ли ви какви хора ме искат? И сега не знам какво направя. Да откажа ли? Или да се съглася? Защото жени много, а добри икономи рядко. А моя економ за много работа става. Бахур! Бахур от Негово Величество краля на Испания Хуан Карлос. Качамак! Спръшки! Качамакът е от ректора на Кембридж. Пръшките са от оксфордският кмет. Пърцуца! Алкохолен първак от Елисейските овошки на граф Йоханесбург, Шлезвик, Холштайн, Гармеш, Партен, Кирхен, фон Оренбургски. Думи си малко, прас. Хана, здраве! Да съм добре, а искам зле да е съседа, когато тръгвам на море, със скрита завист да ме гледа. На всеки втурнал се напред, аз гледам, ако не е късно, дори да ми е братовчет, нарочно да направя мръсно. Аз съм най-обикновен, имам дом и нерви здрави, после има и от мен, и това щастлив, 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 щастлив ме прави. Напред, аз гледам, ако не е
късно, дори да ми е братовче, нарочно да направя мръсно. В моята кръв е зависта, да се променям не умея, аз давам всичко на света, но не и нея, не и нея. Аз съм най-обикновен, имам дом и нерви здрави, после има и от мен. И това щастлив, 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 щастлив ме прави. София, ама иначе съм си от провинцията и като разбрах още преди 6 години, че трябва всичките да се включваме в борбата за падане на визите и веднага тръгнах за Шенген. Едно граничарче ма взе с ласката и ма оставите на граничната бразда малко да си почина. И то голямо движение по тази бразда граничната, напред-назад движение и Симеончо ми е оттам. Ела, Симеончо. Ела, моето момче. И прикосихме ни с Симеончо границата и навзе тогава с един сърбин на един опел и ми вика, що волиш лепа девойко, на чист сръбски ма пита. И аз му отговарям, воля Шенген, друже. И тъй на чист сръбски му отговарям. И той веднага смъкна седалките надолу и веднага ма тури да си почивам. И после обаче се оказа, че той сърбина участвал в движението Отпор и трябвало да сваля Милошевич, зато и мене веднага ма свали от колата. И оттам е Йован. Йоване! Ела, Симеончо. И от Сърбия отидахме в Унгария и насреща един унгарец и вика Йоно подкивамо. И аз му викам Шенген на чесунгарски. И той тогава веднага ма тури в една гимия на Дунава да си почивам. То много хубаво на гимия да си почиваш. Ама трябваше да слизаме от гимията, защото много се понижило нивото на река Дунав и можеше да се закиркинечим тъй някъде. И слязах заедно с Ласло. Ласло ме отдам. Герай да идиота! Ласло! Серетем, Ласло! Хегеше гедре. И в Германия ходихме после и Ханс ми е оттам. Хам хия Ханс, Ханс Шнеля, Шнеля. Я, Ханс. Ето къде си Мянчо. И после минахме и през Франция. Мишел ми е оттам. Къде е Мишел? А Мишел го оставихме на таткото в Франция. И тък му вече да стигна, нали, до Шенген и се оказа, че те визите ги махнали. Почнах да се връщам към България и дойдох си вече, защото... Хайде, деца! Дойдох си, защото разбрах, че детските надбавки ги били увеличили с 2 стотинки и много исках тъй да се възползвам от тая възможност. Дай ръчичка. И знаете къде можете да ме намерите, нали? Пред унгарския ресторант. Всяка вечер от 19 часа до 22 часа. Ще ме познаете, защото децата ще са с мене. Ако знаеш... Какво се палиш по тебе? Дойде някой тук да ме оправи. Дай се дръпни само, може ли малко цигарката? Да се дръпни цигарката вътре, но... Мара? Мара? Няма Павло. Хай да почвам, че да свършим. И ще свършим, да ще свършим. Колеги, готови ли сме? 5 минути остават. Тая стълба, кой ще превере? Пак ли аз трябва? Боля, винаги си в кадър, момче. Казахте, винаги... Извинявай, осветлите. Се будите на ти работи пъти, бе. Оправете. Ела, бе, Митко, ела, вземе тази стълба най-накрая, бе. След 2 минути начало на снимки, айде. Айде по места, актьорите. Аз какво ще играя също? Аз ще играя момък.
Значи да ти справя, Миче. А, не страшно. Плащаме с бръчеля. Водът ни в Треклен. Пана пресе. Гърднаме го пресето, заклахме го. Това е хубаво. Обаче на момента ни улавят, фащат ни двамата с бръчеля и ни водят под Гомер. И го гътнахме там пресето. Заклахме го, разфасовахме го, направихме го, сикаме го сикаме. И не сме свършили и ни дигат, моментално ни дигат. Същия ден отиваме от Треклено. Да. А Треклено две прасета наведнъж заклаха. Да, бездига. Ами да, веднъж. Но не бе, то сега име... Направо ги раз... Много бе! Чакай, сега име времето ми. Те падат като на прасетата. Те падат като снопи падат. Обаче, глей са... Обаче, глей са... Не, чакай. Глей са, какво става? Нема, бе. Значи, отиваме в долни окол. Да, при другите брачеди. При другите брачеди. И там той е нереза. Да. Като даде така назад с крака, като домна ме и за малко щеше им изчупи крака. Аз не знам как ще играя главната роля. Котарака. Прасето направо му отнесе. Айде, моля ви, тишина. Готови. Почваме. Вижте, тук навехнах си крака малко и ме... Боли, не мога да стъпа на това. Не мога. Прасето като го ритна и направо му отнесе. Така ли? Да. Добре, какво ще правим сега? Ими... То няма време, бе. И няма. Чакай, проваляме снимките, бе. Какво става? Дано не са си отишли колегите от другата приказка, които снимаха преди нас. Я чакайте така секунда. Ей, гад ти, късмета! Значи, 11 прасета заклахме за 2 дена и половина и точно нереза на братчеда, знаеш го, да вземе да ме ритне така, ми отнесе крака и сега не мога да си... Играе главната роля тук. Ужас. Ти какво ще играе? Как? Котарака чизми трябваше. Ни чизми мога да облека. Даре, бе, ти посъде си здравето сега. Това е ваша котарака. Ама боли, бе, то не е... Направо си беше синска история си беше. А боли ли те така? Не, о! Не го пипи, само не го пипи. Много боли. Мато му отнесе му прасеца, му отнесе, бе. Като го тюсна прасето, му отнесе прасеца. Ай, колега, много те... Моля ви, колега. Чакай се, аз не съм котарак, аз съм прасенце и сега не знам. Той костюм му няма да ми стане. Няма значение, 5 секунди остават до ефира. Слагай чизмите. Започваме, колеги, моля, по места. Почваме, котарака, махни се, изчезни от... Изчезни от кава! Абе, речете, няма страшно, ще оправим. Начало! Скъпи деца, сега ще ви разкажем приказката за момъка, краля. И прасето в чизми. Имало едно време един стар мелничар, който имал трима сина. Когато той умрял, най-големият син взел мелницата. Средният син взел магарето, а на най-малкия син се паднало прасенцето. Ах, натъжил се! Натъжил се момъка. Казал си, какво ще го правя сега това прасенце? Обаче то се приближило към него и му казало. Не тъгувай, господарю мой.
Купи ми от пазара чизми, моя мярка, и аз ще те помогна да станеш богат и честит. Учудил се момъка, но решил да се довери на пресенцето и му казал. Добре. Добре. Мило мое прасенце, само ви дай да ти взема мярка за чизми. Свинска сватба. И три дена, и три нощи се веселили и яли свински пържоли. Лека нощ! Тук ли сте още фенове на най-жестокото, най-страхотното, най-новото телевизионно мюзик шоу 3,14 синус, косинус, скоро квадрат от алфа? Сега ще ви смажем с кое? С кое? С най-новия, най-жестокия, най-добрия хит на годината. Имаме фен. Слушам те, фен, говори. Севенце, пиши, бе. Искам с тази суто парче да пишете за моя зъби лекар. Да му кажа. Нямам ти зъб, докторе. Нямам нито един зъб вече. А сега да чуем най-жестокото, най-голямия глюен хит на годината. За вас, за вас, за вас! Завари ни мъжът на Мая на кълъп, изби ми с круше предния зъб. Потърсих зъболекар да ми сложи нов, човекът ме посрещна топло с любов. Но здравната каса не даде нито лев. Тя не дава, тя само взима. Продадох младост едно гарсониера, без да правя даже пазарлък. После си казах просто колко съм тъп. Една панелка цяла за нов изкуствен зъб. Да, много, много съм тъп. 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 Празник е, скъпи приятели. Радост, веселие и много, много на здравици. Затова от мен един полезен съвет. Ако след празниците започват да ви се привиждат бели мишки, не се притеснявайте. Продължавайте да пиете. Към Иванов ден започват да ви се привиждат бели котараци. Към Антонов ден бели коне. А на Трифон Зарезан ще притежавате вече и бели слонове. Дързост и простота. 5629 епизод. Сериалът е заснет с български артисти по линията на културният обмен България – Холивуд.
Какво става, Питър? Нема отново лоши вести от борсата? Да, Джон. Акциите ни главоломно падат. Уиски, водка, коняк, вино. Да. Благодаря, Питър. Мисля, Питър, на къде отива този свят? Да, Джон, акциите падат. Секретарката ни налита на киселичко. Плете ритънки. Какво за Бога става? Обичаш ли ме, Антонио? Обичам те, Мериан. Ала какво става с акциите ни, Антонио? Падат, Мериан, падат. Рич, момчето ми, а как е Мериан? Кой? А, Мериан, благодаря, добре. Другият месец се развеждаме. За да се ожениш за Ан Никол? Не, не, тате. Първо ще се оженя за Елизабет. И чак когато се разведа с нея, ще се оженя за Алис. И ако остане време, ще се оженя за Ан Никол. Сложен е интимният ти живот, Рич. Няма страшно. Аз си записвам, тате. И добре правиш. А как вървят акциите на борсата, Рич? Падат. Главоломно падат. Какво става с този свят, Рич? Извини ме за момент. Зелени очи имаш. О, Джон. Кажи ми, Джон, какво става с акциите? И аз това се питам, Мериан. И аз това се питам. Съм огорчен. Акциите ни непрекъснато падат. Някой манипулира борсата в наша вреда. Аз подбих цената на акциите, за да мога да ги изкупя евтено. А сега само веднъж ще гръмна
и ще ви направя всички на решето! Не! Не си познал, Джон! Какво правим? Сине! Спокойно. Свърши се. Ето, аз се рухнах. Но знам как трябва да постъпя със себе си. Един истински мъж. Возят металиците нагоре и от лъв. Търся грозничка и стара, но с родители от сой. Моята погледена момиче, аз съм твоя герой. Гледано момиче, за отгледани и са скътани пари. Гледано момиче, гледано момиче, с деца отгледани и са скътани пари. Гледано момиче. Ако ни хване твоето старче, мечтата ти за малка част от мен в миг ще отлети. Марче, макар че съм коньовичарче, жубето си е страх, така че вдигай, вдигай главите ти. Едва, едва кретът и тракът с ченета отиват за пенсия те. Стъга си ромашка, стоят на опашка, а тя не усето расте. Дай обичам луди, луди баби, луди, луди баби са кън. Дай обичам луди, луди баби, луди, луди баби са кън. Премятат бастуни, разтягат локуми и псуват живота си те. Разляват за братки, жени акробатки, с полайви и живи да сте. Най-обичам луди, луди баби, луди, луди баби са кън. Най-обичам луди, луди баби, луди, луди баби са кън. Най-обичам луди, луди баби, луди, луди баби са кън. Yeah.
Мамо мече, мамо мече. Мамо, мамо, самолет, мамо. Абе, като казвам, че е рано, значи рано е. Колко часа има още до вечера? Махни са да извадя рибата! Махни са! Каква риба, ме? Не! Сьонга! Ти добре ли си, ме? Защо си взява тази сьонга? Да хапне детето! Да хапне! Да хапне тя баба му само сьонга е яла! Нова година е, все пак! Покато е нова година, аз да не съм милионер, ме! Нова година! Каква е тая ракия? Каква е тая ракия? Каква е тая ракия? За празника да се чукнем. Няма да я вземаме тая ракия. Ще те чукна по главата, ще те чукна с нея. Айде, айде. От най-скъпата взел. Да, чакам. Няма да я пишете тая ракия. Па който? Кафето самолет. Дайте. Кафето е самолет. Подарък, дайте, подарък, дайте. Подарък, казах, че е рано. Като казвам, че е рано, значи, рано казвам. Рано е. Той е талант, го връщаме. Той е няма. Колко часа има още до? Ето и нищо! Я, какво е това? Я да видим. Бикини! Можеш и минем и без бикини. Аз не мога да мина без бикини! Бака, и на всичко отгоре си взела, два чифта си взела. Просто ми банани, не пипай, не пипай. Сиде, сиди. Ако обичате... Како си хубава, како? Ей, маркирайте това и да ходим да празнуваме. Иска подарък, даде, иска подарък, даде, чакай, даде, чакай. Даде, иска подарък, даде. Ето твоя подарък, ето тук пиши честита нова година. Айде! Празник е, скъпи приятели. Радост, веселие, на здравице. Много от вас обаче са без весела компания на празника. За да не бъдете самотни и тъжни в новогодишната нощ, запалете не свещичките на елхата, а завесите на хола. След което се обадете на телефон 160. Веднага ще ми дойдат на гости група дежурни веселяци. Добър вечер! Аз съм Ли от Илиянци. Ако някой ваш съсед от български произход в новогодишната нос ви хвърли пиратка върху делбата с турсия, не се отчаивайте. Елате при Ли в Илиянци. Купете си Саска динамит и ще му превърнете колата в сейната на дядо Коледа. Честита нова година, нов век от Ли. Българско момиш, много хубаво. Аха. Аха, биби, бахани,
Habibi alaikum salami. Ah, Habibi bahari. Ham salamoho, mnogo kubawo. Приятелю, налей, налей. Дошел си тук да търсиш бяла жена. Парите си пилей, пилей. Щом искаш българка на всяка цена. Дошел си от Бруней, Бруней. Навярно имаш кладенец и петрол. Вземи жена ми за трофей. Защо да кара тук на хляб и на сол? Вземи я и живей, живей. Вземи я и с родата и барабар. Не ми я връщай, не, не дей. Не искам да си спомням този кошмар. Българско момиш, много хубав. Аха. Блок 2783, напукания. От 1962 година асансьор не работи. Паче ние сготове. Мазетата ни са наводнени и всички гледаме гъби. А пък тая бастун Митю Митев от третия етаж 2 години не си е плащал парното. И не го спреха, нас не го спреха, а? Обаче ние се закаляваме по този начин. Точно така. И това всичкото ни обединява и ние винаги сме заедно. Честита нова година! Айде! Дали се отървете, аля! Какво бете? Дали се отървете от късмет, берекет, марафет, да са ми пълни джобовите, чантите, куфрите, бълчите! За да може и нитро поръдвай малко от живота, а нали? Аха! Тончика! Хана ги и честито ново те увяка! Ни най-тържествено нашето село искаме да ви заявим, че вчера ни откраднаха казана за ракията. Ако през новия век никога върнете казана, ние ще блокираме автомагистралата Хемус, автомагистралата Тракия и другите магистрали, и Калотина ще идем, и във Бургас ще спрем на пристанището да го блокираме, и Варна ще блокираме. И всички проходи, и всички проходи. Всички и проходи. Малко Търново и това сте там, Александър Невски също. Всички, да го знаете, върнете ни го казана през новия век. Айде. Да ви е честито. Айде, толкова. Давайте, че изтървем рейса, айде! Накъде, кмете, накъде, а? Бай, бай, век! Бай, бай, 20 век! Бай, бай, век! Bye-bye, bye-bye, goodbye. Bye-bye, bye-bye, goodbye. Този век е 100 годишна баба. Гътна се, отиде си, умря. Аз съм жив и здрав,
са булка млада. Миналото си ще избера. Някой се оплаква, мен ми дреме. Имало преврати, глад, войни. Да сме се родили в друго време, други географски ширини. С Богом век, с Богом 20 век, с Богом век, толкова век кратък. 100 години вече са назад. Бог да бъде с нас от утре нататък. Ще живеем по различен свят. С Богом век, с Богом 20 век, с Богом век, толкова век кратък. 100 години вече са назад. От утре нататък ще живеем по различен свят. Но сега започваме на чисто. Деца вика, нов век, нов късмет. Старият ще го дадем на Христо. Да ни го се върже в пакет. Този 20 век пакет огромен, другият на прага чака ред. Ето го, вземете го за спомен, ние вече гледаме напред. Словом век,